Чета, започваме награждаването. Знаете, Иван Стоилов няма възможност днес да бъде с нас поради ангажименти. Затова на мен се пада отговорността и удоволствието да награда най-добрите отбори на тази годишния турнир на Купа Олимпия. Искам да ви изкажа благодарност за спортсменството, за честната игра, за мъжката игра през тези 2 седмици. Също да изкажа благодарност за това, че подпомагате нашата дейност. Благодаря ви. Първо ще започнем с индивидуалните награди. За най-добър вратар на тази годишния турнир на Купа Олимпия е избран Борислав Борисов от ЕКО.